Този клип достига до вас с любезното съдействие на Наско БГ. Дана се, чуваш се добре. Така, да преминем към Overwatch. Дъзве, отново дами и господа, и Overwatch ми се бъгна. Не се е добре. Много се за терористите. Да се успект на първо място 11-1. Един доста добър скор. Хедшот процента му е 72 забележете. Доста голям. Проверява си еглите момчето. Добре. И сега всичко се струва нормално. Така метни му една граната. Вот. Това беше малко странно. Така. Това е доста интересен първи раунд. Окей. Добре. Продължаваме. Отказа се от тази флашка. Чеква ъгли, всичко прави както трябва. Ще проверят и пит. Не. Вау, доста добра глава. Добре. Така, ситуация 3 в 1, нека видим какво ще стане. Взима бомбата, това не се бави. Мисля, че вече знаят, че е в CT. Добре, цели се в главата. Опитва се бъни хопа и му се получава до някъде. Добре. Ето пошка. Ще чекнали зад него. Не, отказаха се от идеята да ходят. Вече разбра, че има човек там. Добре, какво прави Еклипс? Добре. Моля. Добре, това беше малко фиши. Малко повече фиши. 73% хедшот процент. Интересно ми е какво ще направи тук. Няма се опитва да ги има тапа. Тази пъшка се видя и се чу. Добре. Нека видим какво ще стане по-нататък. Рунд за кантарите, 9-2 за терористите. Присъствахте още топ фрагър с само 3 лоирания и 19 кила. Вече сме някъде от човек. Така.
62% хедшот персентич. Това ще е лонгтей. Добре се справиха. Не мятате гранатата по него, не. Не е много добър, по-скоро те имаме сместо. Но този е и малко. Добре. Напълно възможни глави дава за сега. Може би просто е смърф. Добре. И последния рут от първата половина. Хвърли бомбата. Добре. Плащате. Окей. Вау, 3 смолка за CT. Добре, що не? По едно и също време. Смятам, че тук имаше тейм асист. Просто беше добър според мен. Така че ще минем само с нищо, да. Казвам, че беше добро момчето. Така пък и 16 тиковите демота. Знаете как са. Така че да, хора, общо взето беше този епизод. Малко кратичък, но се надявам да ви е харесал. И да, до следващия път.